шипка! 3 деня младите дружини как прохода бранят, горските долини трепетно повтарят на боя реват. Пристъпи ужасни! 12-ти път гъсти орди лазят по урвата дива и тела я стелят и кръв я залива. Бури подир бури! Рояк след рояк, Сюлейман безумни сочи върха пак и вика: търчете таму сараите! И йордите тръгват звикове сърдити и Аллах грамовно въздухът разпра. Върхът отговаря с други вик: ура! И с нов дъжд куршум и камъни и дърве, дружините наши оплискани с кърве, пушкати отблъскват без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи и един враг повече мъртъв да положи. По шкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрат. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат българи орловци. Като лъвове тичат по страшния редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют. 3 дни вече се бият, но никой не иде. От никъде взорът надежда не види и братските орли не фърчат към тях. Нищо. Те ще паднат, но честно, без страх, като спартанци по сганта на Ксеркса. Талазите идват всичките на Штрекса, последният напън вече е настал. Тогава Столетов, наши генерал, ревна гроломно: млади опалченци, венчайте България с лаврови венци, на вашата сила царя повери прохода, войната и себе дори. При тези думи силни, дружините горди очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи. О, геройски час! Вълните намират канари тогас, патроните лисват, но волите траят, щикът се пречупва, гърдите остаят и сладката радост до крак да измрат пред цяла вселена. На то славен ръд с една смърт юнашка и с една победа България цяла сега нази гледа. Тоя враг висок е, тя ще ни съзре, ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба, всяко дърво мече, всякой камък бомба, всяка душа плам. Камъни и дървия изчезнаха там, грабайте телата! Някой си изхряска и трупове мъртви фръкнаха завчаска, като демони черни и над черни и рояк, като турят, стропалят, като живи пак. И турците тръпнат, друг път не видели ведно да се бият живи и умрели, и въздуха цепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши като скали твърди, желязото срещат с железни си гърди и фърлят се с песен в свирепата сеч, като виждат харно, че умират вече. Но вълни по-нови от орди дивашки гълтат, потопяват орляка юнашки. И още миг ще падне заветния хълм и изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес йощ Балканът, щом буря зафаща, спомня този ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век.